Opa. Jesteśmy w Trjawnie na ślubie. Oni wyszli z urzędu cywilnego. Pan młody. Ze świadkiem pewnie. W tej cerkwi będzie ślub. Ona jest bardzo stara. Pomnik kultury.
Величава се Божията Режина Миняна, за Божия напиваю, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Величава се Божията Режина Миняна, за Божия напиваю, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Величава се Божията Режина Миняна, за Божия напиваю, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Ще е много щастие да поканим тук при нас сега най-младото семейство на Република България и техните кумове. Моля ви с много бурни аплодисменти да посрещнем Миляна и Ивайло, вече като семейство Черкезови! Силни аплодисменти! И разбира се, нашите свидетели, нашите кумци, Саша и Цветан, семейство Валискови, които винаги ще бъдат задърпани и ще ги подкрепят. Аплодисменти! Заслужени семейство Черкезови! Още, те го заслужава! Прекрасни, млади и много влюбени. Силни аплодисменти за семейство Черкезови и техните кумове! Те го заслужават. Едно лирично отклонение рядко се позволява да го правя в такъв момент. Отскоро познавам Миляна и Иво. Много рядко имам младоженци, които са наистина толкова млади, толкова възпитани. Аплодисменти и за родителите на нашата очарователна булка семейство Малеви! Заповядайте при мен! Госпожо Малева, заповядайте
ето тук от тази страна. И още веднъж честито да са ви живи и здрави дечицата. Търпеливи. Я да видим сега на кого госпожа Черкезова ще даде първият салат. Тук има някаква символика. Може би аплодисменти, дами и господа. Ето това е приемствено с аплодисменти. Нека не забравяме обаче и Ивчо. Вижте колко жално гледа гладничеки. Още салат, къде си е капал. Да, аплодисменти. Още веднъж за младоженеца. Пожелание и наричане от мама. Сега обаче госпожа Черкезова ще изчака няколко секунди, защото ще направя още един лек завой в нашия сценарий. Ще помоля нашата прекрасна булка също да отчупи едно парченце от сватбената погача, заповядай мляка и да потопиш в мед. Ти прецени дали да е малко или голямо, няма да казвам, за да стане още по-интересно. Ти прецени, малко, средно, голямо, потопи в мед, лобна си, добре. И искам да върнеш жеста на своята свекърва и отново да я захраниш, като с това не искаме да й запушваш устата от сега, а мед да ви капе от устите при вашето общуване от тук на следния аплодисменти. И така, продължаваме по сцената и сега, госпожо Черкезова, трябва да потопим и по едно парче от сватбената пита в сол и отново да захраним младоженците. Много ви моля, нека да го направим. Това, скъпи приятели, уважаеми дами и господа, е символ на неразделността в семейството, така както е неразделен хляба от солта. Всички тук присъстващи знаем, че има във всяко едно съжителство и всяко едно семейство лесни и трудни периоди. Всички тук присъстващи и лично аз в пъти желаем миговете на младото семейство тук насетне да са само и единствено медени. Аплодисменти още веднъж за свекървата и за това, че спазихме традицията на прага на ресторанта. Те вече бяха захранени. Сега обръщаме погледи към свекъра господин Черкезов, който е един виден сомилиер и е приготвил 4 чаши с много хубаво червено вино. Лично той ще запои младоженците с глътки от него, с пожелание да бъдат винаги така млади и влюбени, точно както в този техен сватбен ден. Моля господин Черкезов да подадем в ръчичките на булката и на младоженеца по една чаша. Ето и той пожелава своята повеля. Не бързайте да пиете, знам, че сте жадни. По една чаша искаме да дадем този път обаче и на кумовете. Първо на кумата на дамата, точно така господин Черкезов, след което на Цеци. И точно тук идва момента, в който младото семейство ще вдигнат своята първа сватбена наздравица с техните кумове. На здраве! Няма да видим сега кой е най-жаден. Така, добре, и в чорпи. Аз тук идвам до кума, защото винаги водещия в този миг има един сюблимен, дори бих казал екзистенциален въпрос. Куме, мисля, че още един път трябва да отпиеш от това хубаво вино в централна северна България. Достатъчно сладък, особено в компанията на младоженци. И той е професионален, да как само си е научил репликата. Това е импровизацията, му казва. Има вкус на любов. Друго? Някой горчи. Какво каза? Някой горчи. Боже, вие сте уникални кумове. Ще ви наемаме за сватби, където нямаме кумове. Искам да го кажем всички силно. Горчиво! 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 Силно, силно, силно! Още! Аплодисменти за нашата къща. Чак днес се разбирам Милянка от кого е наследила тая чародна усмивка. Аплодисменти за госпожа Малева. Заповядайте, госпожо Малева. Тя ще предаде огънят на своята дъщеря. Това е символ на топлината и уюта на домашното огнище. Пожеланията са към нашата прекрасна булка да се умее да съхрани този огън през годините и да го предаде на своите деца. Силни аплодисменти още веднъж.
И не на последно място бих казал най-важното от този ритуал по посрещането. Господин Малев тъста ще закичи младоженците с китка здравец, за да бъдат много здрави. От тук насетне в техния съвместен семейен живот. Нека да им го пожелаем от сърце, защото ако няма здраве, всичко друго остава на заден план. Аплодисменти и за господин Малев. Заповядайте. Благодаря ви. И така, скъпи приятели, последни минутки от нашия ритуал. Нещо много важно. На финала водещия подготвя едно менче, традиционно българско менче, с 2 цвечета. Нищо друго няма, не съм фокусник, едно бяло и едно червено цвече. Приятелю, нали виждаш? Ти, миличка, виждаш ли, така ли? Направи така палец нагоре. Благодаря ти. Така, сега, моля да освободим малко място тук по пътечката. Аз заслагам менчето ето тук пред нашата прекрасна булка. И сега, с хубав премерен удар, както Роналдо на европейското в момента, което върви в Германия, искам така на вътрешен да го удариш тук отгоре, за да може да се предполи какво символизират тези цвечета. Ако бялото цвече отиде малко по-напред от червеното, ще си имате футболист най-вероятно Ивчо. Ще видим, времето ще покаже. Ако червеното обаче отиде по-напред от бялото, ще имате мома, някой хубава балерина, примерно. А ако са на една линия, някой чува ли какво ще стане? О, как се смеят? В родата имало ли близнаци до сега или не? Опа! Не знам, сега ще видим моя видеозон, какво ще покаже и след години ще ми звъните да ми кажете викане, беше прав или не беше прав. Пускаме една много специална песен на DJ Чочо да подкрепим нашата булка с силни аплодисменти. Някой засели се направо! Колко премерен удар! Всичко преминава много премерено, обрано, много нежно и удара и на менчето също такъв беше. С 2 сантиметра и половина мъжката рожба току-що спечели. Така че гответе се, бабите, гответе се, силни аплодисменти за нашата булка. След време ще видим дали първата рожба е била мъжка наистина, както менчето показа. Силни аплодисменти още веднъж за родителите, за клубовете. Толкова е по-весела сватбата. Хич да не ти пука. Аплодисменти! Чакаме всички гости, заповядайте. Това коро е за всички вас, заповядайте. Има място за всички.
Смайки за тях.
техния подарък изненада към всички вас, нашите гости. Всички гости, заповядайте на едно хубаво хоро. Аплодисменти за танцова формация към ансамбъл Дрябна и нашата прекрасна булка Меляна, която, както казва тя самата, е в свои години.
ще се случи под светлините на прожекторите. И така, искам да ви помоля за първи и за последен път през живота си, тук ми няма загрява, може няколко крека да направите, така кръщето, така, добре. За първи последен път да се обърнете гръб и в чуждествени с лице на терасата, така ти да обърнеш гръб да си дърпеш. Сватбената богача, която само моля да покажеш на фотото и на видеото, с какви инициали, невероятна сватбена пита, цялостна, и сега колата има честа от тук отзад да отнесеш след броени секунди. Какво трябва да направите? Махам го това, Team Groom. След малко ще имаме Team Bright и Team Groom. Wait a minute. Дигнете високо ръцете. Може да се изместите малко насам. Още малко назад, тича назад. Така, още малко насам. Просто там стоп. Там да направим това с внимание. Вдигнете високо ръцете. Копата само ви поднася богачата без да чупите и без тя да е наклоня наляво или надясно. Правите само захват. Първоначален захват и комата се тръпва назад, госпожа Христова, и се сяда на аплодисменти за комата. Аплодисменти. Правите захват, аз сте съветваме някакъв да закриниш много с топнеца и тук как е положението. Искаш още една история. Значи, това е камерата скало. Когато чуете 3, 2, 1, не сега, 3, 2, 1 чупи, тогава чупте. Колегата ще ви пусне една специална песен, за да ви натъхаме. Майстор музика. Внимание! Я да чуя пак отбора на полката! Секите се. Отбора на мълженето! Сега ще разберем за броени секунди. Просто нажежавам атмосферата. 3, 2, 1, шупи! Може, помислих се, че поне на чупенето ще вкарате някаква злоба, а те толкова бавно, нежно и любовно се разчупиха. От първата ми среща с тях двамата, това ми аз ги казах в началото. Невероятно възпитани, културни, много се обичат, ама на такива разчупването съм ставал светъл. Вие така се разчупихте нещо, да сте живи, да, много сте сладки, казвам го искрено. Сега, искам първо да огледам нещата. Аз като един съдия, като едно много уважавано журе, сега тук не че от мъжка солидарност Милянка, с риск повече да не ни викате там на един друг обект, просто искам да кажа, че тук мъжкото изначалие е с около 55%. Дигни високо, Ивчо. Искам да направиш една почетна обиколка, майстор музика, тая същата песен с Gonna Fly. Високо, да видят. Така, ти също можеш да дигнеш, вие кажете, вие отсъдете, обаче тук има една лека, такава една завъртулка. Тук е една, вие какво ще кажете? Или нормално, едните си викат за единия, другите за други. Аз искам да кажа нещо.